Отивам да дишам, че тази седмица не съм. Просто нямам думи. С тия, че имам 2 стрес фрактури на левия крак и сега и десния прасец отказа. Това не е истина. Що за съдба? Но нищо така е било писано. Така че вече не се ядосвам. Приемам ги травмите с положително настроение. Как се придвижвам днес? 4-ти ден, след като ме дръпна прасеца в понеделник. Но днеска поне вече мога да стъпя и почти цялата ми тежест да падне върху крака. Фитнес. Ще умра, предпочитам да бягам пред това нещо. Ужас. Отдавна не съм снимала за влога, но честно казано последните седмици са доста еднообразни. Нищо ново не се случва, освен че прасеца ме заболя преди 2 седмици. И да, много не тренирах, но вече започнах лека, полека. Да, днеска има състезание и ще ходим до Пловдив да подкрепим Вал. И стискам палци да скача добре. Не се притеснявай, Вал. Everything is gonna be fine. И да, сега отивам първо да ми измерят мазнинките в тялото, да видим какво се случва. Пресата леко се е показала, но мазнинки има. Да видим колко процента са горе-долу поне. И да, после се връщам към вкъщи. Преобличам се да съм подходящо облечена за Пловдив, защото там си е друг континент просто. Все едно не сме в България. Топлината е прекалено висока и след това преобличам се, взимам бандит и мама, колко идва да ни взима и тръгваме към Пловдив. Нямам търпение, често казвам, и аз да скачам вече. Много тежка година, много травми, много нещо направо. В един момент наистина може да ти дойде too much, ама стискаш зъби и търпиш и чакаш отново да се почувстваш добре и да си здрав най-вече. Аз се чувствам горе-долу добре, но не на 100% добре. И така, може се включим пак. Така, готови сме. Само чакаме колко да дойде да ни вземе и да отидем към Пловдив. Къде ще ходиш? Ще ходиш в Пловдив. Така, успокоих се също така, че няма много мазнинки в тялото. Има на определени места само, но като цяло съм много добре. И да, така. Когато дойдеш от тренировка в неделя, т.е. вече приключиш, но горе-долу час в 11 и нещо за 12 нещо и е толкова топло, че просто се стичаш. Не знам дали се вижда, но съм вирвода. Просто. Но положението е добре, след като 2 седмици не бях бягала заради прасеца, положението е добре. Днеска направих 8 по 200 през 1 минута. Това ми е любимата част. Масаж на стъпалата с топче за голф. Много е добро. Иначе аз щях да правя кадри за влога онзи ден, когато ходихме до Пловдив за състезанието на Вал, но там беше толкова топло, отделно бандит беше прегрял и въобще не съм снимала нищо, но Вала се представи много добре, направих и personal best.
Но можеш да скочи определено повече, особено на третия опит. На последната височина беше супер. Много хубав скок направи. Така че не знам кога е следващия и старт, май на 21 юни в Габрово. Стискам палци отново за лично. Аз откривам сезона вече и на голите крачета, защото трябва да се изпекат. Ох и така. Днеска е сряда и ще побягам малко конуси. Ще пробвам, дето няма да са особено бързи, но да. Надявам се всичко да бъде наред с прасецо. Фитнес, Олимп, нали така? В Олимп дойдох. Между другото много готина залата и е точно до нас. Просто супер. И не съм правила давно трап бар. Така. Ама имам силичка. Сега сме на 123 броя. И още една тройкион. Ще насложа 140 да правя.